Здравейте, това е 11-ти епизод на Don't Starve. И сега ще поиграем. Така, какво съм хотял да правя тук, не знам. Не помня, т.е. 13-ти ден. Скоро зимата ще дойде, като гледам. Тук запасите. Още един запас. Тия зайци също ще ги взема. Брадата няма да си пострижа, защото няма да я махам, защото мисля, че през зимата би трябвало да ме топли, малко да ми дава повече топлина, затова ще оставя така. Добре, така. Така, да имаме хубаво огънче. Тук да сложа всички запаси. Тук слагам сега запасите. И после трябва да направя още един съндък, защото този няма да ми стигне. Това го слагам тук. Ще сложа малко от това за още едни кюфтета. Така. Тук тези зайци ще ги ставя така. Това не знам къде да го сложа. Може би тук. И трябва да си направя това, не това няма да го правя. Добре, сега мисля да тръгна на експедиция. Нека да видим само на къде е. Ми отивам там, деца правят си на експедиция. Само това го оставя ето тук. Брони имам ли? Да. Айде тръгвам. Да намеря нещо интересно. Ще мина през тази гора, може да намеря нещо интересно. Нямам предвид паяци. Да, има злато, там дето е тройно яйце. От тия яйца има шанс да ми излезе кралица, така на паяци. А за нея ще ми трябва малко помощ от прасетата, за да трепя, така че няма да ходя там. Какво? Тук дано намеря един портал. Има една машина, дето е един портал. Само че не знам дали ще го намеря тук. В тези гори странните има такива портали. Ще посъбирам малко злато, без друго до мен е пълно с разни води. Може да си направя по-късно златни инструменти.
златна брадва, златна килка. Да, очакваш си. Я, трябва ми трева, за да походим. О, това го търся доста отдавна. Така. Дано е само един. Какво? Какво беше това за бога? Не! Бой! Какво беше това за бога? Поне мога да си направя хладилник. Това е великото място за портала. Да си направя портал към другото измерение. Или не там каквото иде. Ето! Така. Ето тук трябва да сложа всички части. Добре, хубаво, че го намерих. Но сега е по-добре да се връщам, защото съм на 12 живот и не искам да загина. Тъкмо като съм намерил портала. Но поне имам лилав такъв камък. Трябва много бързо да си възстановя живота, да намеря някакъв начин, защото не мога така с 12 живота си да живея. Еми ето това доказва, че скоро ще загинем. Файт бе. Сериозно ли бе? Помощ, не, махам се. Така се казвам, че намерих това място, но си мисля просто, че ще загина скоро. Човека ми ще умре скоро, така че ето тази част трябва да сложа там, но първо трябва да избия всички други същества, които се намират там. Тук ще сложа малко от запасите. Даже забравих да направя съндък. Поне ще се направя един хладилник. Дърво пак сега. Не искам да сека тези малките дървета, ама няма какви други дървета да сека. Да. Всички инструменти ми се щупиха направо. Но ли брадо да има. Поне ще си имам хладилник. Къде да го сложа пък сега? Оф. Аз пък как можах да... Чакайте. Добре, слагам го хладилника и тука. И сложат всичката ми храна там.